Какие-то гениальные вообще. Збирайте се, нации! На село сред Мегдана! Огън е запален! Да се позгреем и да се постоплим, па после Коледа да викаме! Иди! Какъв огън е наркал само! Огън е няма грешка, чука ни съм докарал! От плуг Байер! От кога си го запалял този огън? Да стана един час, гори вече! Хайде сега момчета да си изберем войвода. Ей, кой ще бъде? Кой да бъде? Сандю с бял калпак, него да избираме. Генерала. Я да му сложим генерала на тос. Значи войвода. Хайде, Сандю, да ти честито войводството. Добре, дружина! Добре! Дружина, време и четник да се изберем, Дари да събира. Кой да бъде четника? Аз и я де. Кой де? Иванчо. Иванчо да бъде. Иванчо. Влад и мой да носи турбити. Ти сте по-старши. Да, така. Хайде, Иванчо. Хайде, да се напълнат турбити. Да, да ги напълним и да мой... Да си изкарам и до Савалан да ги препразним още един път. Сполай ви, дружина, че сме събрали все отбор юнаци. Отбор юнаци Коледари. Да тръгваме. Да тръгваме, че дълъг път ни чака. Нощта е наша, хайди. Тръгнали ми са отбор юнаци. Тръгнали ми са отбор юнаци. Дайно Бог да ке, брайно коване. Дайно Бог да ке, брайно коване. Групата е създадена преди, с прекъсване съответно, нали, някъде преди 25 години. Известно време така. Беше група по интереси. С млади хора събирахме се, репетирахме каквото може, вземайки от извора на тия наши, нали, учители, които са ме учили и мен. Съответно, песни, нали, хора, на всичко свързано с фолклора, и оттам се възроди идеята, нали, да направим и коледарска група. Като дойдат коледарите, чува са песента им, те обикалят всяка къща, не се пропуска къща. Те тръгват, понякога са тръгвали много отрано, още като се стъмни, те се правят организацията предварително, там по-махленски, не млади мъже, да речем, се организират и тръгват да коледуват. Сега просто са чувствали убиени хората, чийто дом е прескочен. Да разясним и отделните роли в една коледарска дружина. Избира се войвода, избира се водач. Да, да. Еми, събирайки се, нали, все пак всеки си има талант. Един повече, други по-малко, един в приказката, други в пеенето, нали, трети в... викането, ако щеш, нали, да бъде дружина. Нали, и в този разговор, нали, в това виждане, избираме най-хората, които, нали, най-достойни. Да, трябва да могат да се справят. Нали, и съответно, до сега не сме бъркали в избора си. Аз лично не съм бил коледар, но съм слушал и гледал и участвал. Наше семейство беше многолюдно. 25 души, 4 сина и една дъщеря, с по 4-5 деца и всички на Коледа излизаме да гледаме коледарите. Винаги ли е кипял живота тук, както сега? Заварихме в селото няколко фолклорни групи от детска възраст до преклонна. Пазят се традициите. Такова е впечатлението, което добиваме ние. Да. В селото също е имало традиции. И факта, че още от преди 30 години преди освобождението в селото е открито килийно училище. И няколко години след освобождението е образувано, открито и читалище, което носило името саморазвитие, което се саморазвива 34-та година, се преименува на читалище Христо Ботев. И сега продължава. Тези традиции, които ги е имало и на други места, разбира се, имало ги и в село Ценово.
от тях празниците, като коледувани, като лазарувани, като други такива и религиозни, и светски празници са празнували редовно от жителите на селото. Ами, в Ценово винаги е имало традиции и ние се стремим като ръководство на читалището да ги съхраняваме. Кое според вас обединява тези хора и ги кара да ходят в читалището, освен ръководителите? Каква друга причина може да има? Аз мисля, че това е потребността от общуване между хората, потребността да изявят себе си, да покажат красотата на душата си. Основно е това. Да покажат, да развиват духа си, защото човек има нужда не само от храна и от хляб, той има нужда и от духовна храна, а мястото и обединяващия център, това е читалището. Кога е създадено читалището? Защото за да стигнете до тук, това не е случайно. Работено е през всичките години с всичките поколения. За мен е удоволствие, че имах възможността да направим 100 годишния юбилей на читалището и 110 годишния от миналата година. Читалището е създадено 1898 година. Едно от най-старите читалища по долното течение на река Янтра. От едни будни хора дошли от Балкана в уния преходни времена на създаването на държава след Османско родство. От 4 хора родолюбиви с горд дух. И аз просто си мисля, че не продължаваме се още да оставяме тия традиции на тия основатели на културата на Ценово. Мале, тази вечер е бъдни вечер. Кажи, Булка. Утре на църква ли ще одим? Ами, Булка, като изпроводим коледарите, няма да прибираме си ние за всичко, каквото е останало. Тук ще нощувам. Ще се приберите децата, ще се легнете, да се почините, че не е цял ден се тръчкали. Пък, като би камбаната на разсъмване, аз ви събуда. И ще отидем на черпа. Ще замцем кравай. Там ще разчупим, ще раздадем за здраве. И като се върнем, това ще готвим за касапите. И тогава вече ще ядем и ни от свинското. Помъжете ще се оправят. С слонината, с месото. Булките ще отидат на рото. Мале, я отпреди, как се отгубява? Ти едно време как се отгубявала, Мармале? Едно време, помня, моя дядо на бъдни вечер по тъмнита отивам и пъха се ръката от пирамидите на долара и тук донесе няколко връбченца. Един път като изтърва едно връбче, че като тукне той цялата соба, че като скочил мене и дешорлигите, стана една голяма гелотия. Те с връбчета, Стрина и мама, още същата вечер ги коват, скубат ги и ги турят да врат. В една малка тендерка, там на огнището край бъдника. И сутринта, като се върнат от черпа, вземат най-напред, нали, готват от свинското, зели с месо, кебаб правят с лук, че касапите ще дойдат да ги угощават и тях. И преди да седнем на суврата, баба взела, извадила той мининките и мининките ръбченца, като ги наредила у една голяма гелечка и ги насолила със сол и червен пипер. И ние ги чурите гледаме и чакаме. Баба вземе едно ръбченце, разчупи го, даде най-напред на дяда, после на тати, на мама. И тъй поред, на всички ни по едно парченце. И още до ден не сме куснали от свинското, трябва да изедем и той месце от ръбченцето. Отгоявало се и с ръбченце. Сладко ли беше, защото много дълго време не сме яли блажно. Айде, ещи, че коледарите идат. Ама те май наистина идат. Айде, Булки, колко ли яли. Ставайте, че да ги посрещаме. Айде, Георги, ти бъде ги посрещай на оратата. Айде, ни малко да поразтребеме тъй синията да го приберем. Ще има място, де да олезат коледарите.
Защо са толкова чакани тези гости? Защото те носят най-добрата вест, че се родил Спасителя на човечеството, че се родил Бог, че те носят най-добрите пожелания за здраве, за благополучие, за берекеят в семейството. Само хубави вести носят и хубави песни пеят и за това. Коледарите обикалят домовите, почти всички домови, единствено да носят добри вести. За плодородие, за берекет, за здраве, за поздравление на хората, на семействата, които за много за деца. Най-голямата радост от семействата бяха децата. И те пожелаваха много деца със здраве. Обикновено, нали, тогава многолюдни семейства, момчета по 4-5 в къща и другаруват си и се сами, те самички се организират. Не е имало някой, който да ги организира. Организират се 5, 6, 7, 9, 10, 11, колкото могат повече. Да речем, обличат се с ямурлуци, слагат калпаци, окичват се с зелена чемшир най-често. Да речем, пуканки се правят, гердани, така. Имат специални, тъй наречени геги, които си ги пазят за следващата година и които им служат да се бранят и от кучетата, защото тогава всеки двор са имало по 3-4 кучета. И пейки, те влизат в двора, едните пеят, другите гонят кучетата, нали, да не ги нападат. Стопаните, които са на трапезата, стават, скачат, започват една суетня, нали, да посрещат стопанина, излиза навънка, на вратата, посреща ги, канят ги вътре, влизат с песен коледарите, изпяват песента, всички са станали, малки деца, най-любопитните, се трупат около тях, най-мъничките се радват. Изобщо едно много така повдигнато настроение се получава, едно веселие в самото семейство и един много затрогващ такъв момент от тъй наречената бъдна вечер. Мили Господи, добри гости, коледари, стани, стани, мили, мили Господи, чети гости, добри гости, стани, стани, мили, мили Господи, добри се омаяли, стани, стани, мили, мили Господи. Добре сте ни дошли, коледари. Добре сме ти вест донесли. Овците се обаяли, се яганца ваклушки. Кравици са изтелили, се теленца шарени. Кобилки се окончили, се кончета златогриви. Кошери се изроили, се пчелици работливи. От Бога ви много здраве, от нас е веселбица. Добре, дружина! Добре! Стани, нине, господине, че сме дошли добри гости, добри гости коледари. Колкото пчели на земята, толкова здраве в тази къща. Добре, дружина! Добре! Да ви дари Бог с здрави и силни синове, с умни и честни снахи, с здрави и силни деца, да се роди, да се прероди, на земята да натежи. Да бъде, дружина! Да бъде! Бог се роди, коладеле, да попеем дружина на таз къща на тоз стопанин. Ние му пеем и той нас дари. Добра дара, привит кравай! Да бъде, дружина! Да бъде! Да бъде! Колко звезди на небето, колко пясък в морето, толкова с жито в камбари, толкова здраве в тази къща. Бог ви праща много здраве, а от нас и тази песен. Да бъде, дружина! Да бъде! Замачи се, Божа майка, коладеле,
Отик нашен до Коледа, Коладеле, да си роди машка рожба, Коладеле, машка рожба, Боже, че до Коладеле. Помали се малка мома, Коладеле, на чешмата пред момите, Коладеле, че мала девет ризи, Коладеле, девет ризи, копринени, Коладеле, че я питат нейни дружки, Коладеле, де ги взела девет ризи, Коладеле, отговаря малка мома, Коладеле, бавила сам Христа Бога, Коладеле, бавила сам Христа Бога, Коладеле, дарила ме Божа майка, Коладеле. Няколко песни коледарски ще чуя зрителите ви днес във филма. Как ги издирихте, как ги възстановихте? Ми песните ги издирваме съответно от хората, които са били пред нас, то няма други начин, нали, народно творчество, то е родило и песните, нали, във времето. И от бащи, майки, дядовци, нали, от малки, както виждате, внученцето, което съответно така участваше в тая програма, то няма как да ни поеми той, което го излъчваме. Колко годишна е тя? Еми годинка и 5 месеца. Как се казва? Тереска. И доси благородното име, мисля, че Тереска, нали, раздавайки се. Ние съответно няма как, тото е нещо свързано. Стопанке, да дарим коледарите. Заповядайте, коледари, червено вино от голямото лозе на Плугбайер. Берекет тази година, до година двойно да ни даде. Благодарим ти, стопанино. Хубаво вино си направил, да си жив и здрав до година, пак да направиш. Благодарим, пак да дойдете. Дай Божи, тази година, толкова до година, двойно повече. Благодарим. Да бъди дружина! Да бъде! Да бъде! Добри хора, добро вино, направили го, както никой други не го е правил до сега, дето сме ходили. Убаво. Добро е, добро е. Ловинство. Благодаря. Колай ви, коледари, да сте ни живи и здрави. Тост кравай, вид при вид, цвят при цвят, за вас опечен, за вас наречен. Да сте ни живи и здрави. Благодарим ти, стопанке. Колко са зърнал него, толкова здраве в тази къща. Булки, да дарите коледарите. Господ дал и ви давате. Даряваме ви с несце най-убавото, трибицата. Знаете, знаете какво да сложите. С ореи и ябълки за берекет и до година пак да дойдете, да ни попеете. Как няма да ви попеем? Се хубави хора. И дечица, и по-големи дечица, и най-големи, и дядовци, и бабини, и всичко тука. Да сте живи и здрави! И вие, коледари, дай Боже, и ви да сте живи и здрави, до година пада ни попейте. Благодарим ти, стопана, за удобното посрещане, но ние да тръгваме, че и други къщи начакат. Ние да излезем, Господ да влезе. Тръгнали ми са от борюнаци, тръгнали ми са от борюнаци. Брайно ле, брайно Богданке, брайно ле, брайно Коладе. Брайно ле, брайно Богданке, брайно ле, брайно Коладе. Мома да дирят сватба да правят, мома да дирят сватба да правят. Тайно ле, тайно Богданке, брайно ле, брайно Коладе. Тайно ле, тайно Богданке, брайно ле, брайно Коладе. Айде, баба, добри да го слага детето сюда. Баба, ние малко да поправим, няма да дигаме синиите. Няма, баба, всичко, за което имаме синията, тука да се остане.
Поприберете малко на рамски столчета. Да, ще ги дръпнем на страни. Тати, ще отида да видя кравата. Тати, ще отида да видя кравата. Ооо, върви! Върви ги не биколи там. Отидем с бати да подадем агънце. Хайде, бати. И после да лягаме, че утре ще ставаме рано. Работа ни чака. Буки, айде вие прибирайте дечата, отивайте да се легнете, да се почини. Айде, Иванчо, Стивчо, Тони, ради да отивате да лягате, че утре рано сме на черква. Моя матричка не беше, а прибирай го, баба, туре го да спиш. Айде. Тей, айде, Булка, дай да поправим и никакот мами тука и да бъдеш и ти да лягаш. Ние, като би към ванната на разсъмва, няма да се буда, да отим на черква. Гледам забравим и кравая, като ти вам. Малиан, булките на Ороша ги пратим ли утре? Булките, като се върнем от черпа, нося наготвим за касапите, като ги посрещнем и тя, че ги освободим да върнат тя на Орото, пък ние ще останем. Хубаво, мали. Ние с баща ти ще почнем да режем сланината, мисото мъжете да оправим. Ще се оправим, мали, като всяка година ще се оправим. Ще се оправим и аз те мисля, булки работникът имам, не се плаша аз ама. Ай. Мали, аз го прибирам у голямата удая утре за църквата. Хубаво, мали, ай. Дяла, аз и ние да варим да се прибираме. Айде да варим, да лягаме да почуваме. Че и мене краката вече не ме държат. Ай. Цял ден. Цял ден. Ай. В предварителния разговор споменахте, че сте коледувал на времето. И тогава ли беше така? Радостно ви посрещнат, богато ви изпращат? Ами, поне ние сме в този кръг, който живеем в селото, се познаем, както ви казах преди малко, от раждането до смъртта си, нали, не сме кой знае какво голямо село, все пак не сме и малко община сме, но наистина, че хората са с отворени обятия, като чуят, нали, запяването на коледарите, отворят вратите, излезат навънка, заповядайте, добре дошли, нагласили кравайчетата, ние си запяхме песни, запяваме с песните, седнем на суфрата малко, колко да ги уважим, изпеем и още някои песничка, нали така, и искаме на радост така между на отношението на коледарите и на стопанина, който посещаваме. След като посрещнат коледарите и изпратят, нарано ще би камбаната, значи църковната камбана и църковната служба се е водила малко преди разсъмване, някъде, може би след полунощ. Бие камбаната, един-два пъти призовава хората, жената, домакинята, която е, носи кравай. Всички жени носят, нареждат ги в църквата на една грамадна маса, палят им свещи и свещеникът чете специална молитва в края на службата вече на тези кравай. И всяка жена се ги взема вече и почва да разчупва и да подава за здраве. И след като се отидат вкъщи, жените имат работа. Те трябва да посрещнат касапите. Вчера те клаха, помагаха там, обаче не са гостени. И жените почват да готвят. Мъжете наточват вино, ракия и почва голямата веселба. Към обед селската музика излиза на мегдана. Тъпан, барабан, един кларнет и нагадулка. Е, това са били музикантите. Обаче, като започнат, няма спирани. До вечерта, хора, веселия, геролтия в селото. На Мигдана, обикновено в нашето село, това коледно хоро се правеше пред църквата. Там има голям площад, той сега вече почти го няма, застроен е част от него. И там се вие хоро, веселие на той хоро се е правил и избора между момите и между ергените. Това е било повод да се видят, да се опознават. Изобщо коледата празник, за общо веселие, радост и така. Еми съответно, то, на него ден, като не отидеш такъв голям празник, нали, отиваме с одежите, нали, както сме се нагласили, музиката свири, младите хора излизат повсеместно, нали, на хорото и ние съответно, като отличили се, ако ще посетили домовете, ни е приятно да поведем и хорото.
време на криза, може би точно тогава се проявява духа на българина и това го проявяваме в нашите самодейни състави, 10, те са 9 на брой. И може би да използвам случая да благодаря на ръководителите на съставите, които със сърце и душа работят с тях, имат множество успехи. Ще започна с най-старата група, женската фолклорна група. Тя е създадена от госпожа Ерманова, с която участва сега в обичая Бъдни вечер. И след това преемственост имаше госпожа Якимова, сега се ръководи от Драгоз Драгозов. Мъжката група, с която се представи като и коледарск в този обичай. Оркестър Етър с ръководител председателя на читалището Иван Георгиев. Сега имаме два детски състава с сърцатото ръководство на госпожа Камелия Леонова. Детски танцов състав и от тази година привлякохме и много млади хора от 25 до 35 години, които учат хората и сега по Коледа отново на коледния ни концерт ще покажат какво са научили. Под ръководство на госпожа Румяна Иванова, която води детската фолклорна група. Тя ръководи сега и нов състав за група за обработен фолклор, също с млади хора, подмладена група, така че се събират около 9 групи. Какво е за вас това председателско място? Това е отговорност. Радвам се, че съм работил през години с екипи, хора, които са сърцати с голям български заряд. Заради коледния обичай, екипът ни е тук, за да заснемем как се коледува в село Ценово. Докато тръгне настройката, беше нещо страхотно. Но се радвам, че се умяхме да се събираме тук почти 4-5 колени хора. Радвам се на подкрепата, която намерих в лицето на госпожа Ерманова, на моята съпруга Румяна Иванова, сценария. Детите го правиха. За да съберете материала и за да организирате групите, да, така ли? Да. Тук искам да изкажа своята благодарност на аматьорите, които за първ път излизат, на тия млади хора, които имат сърце. Ще не има, след като ги има тия млади хора. Искам специално да благодаря и на Марианка Петърчева Георгиева, която беше един от основните двигатели, за да може да се реализира, нали, този християнски обичай. Радвам се и на всички други. Виждате ви като екип колко хора, какъв интерес предизвика за снимането на този коледен обичай. И се радвам, че се говори, че Осено го има и българщината. Ще ви помоля да отправите послание или пожелание към зрителите, свързано с Коледа. Еми, към зрителите мога да отправя най-доброто пожелание. Добро да правим на хората. Праш ли добро, добро ще получаваш. Злобата ражда злоба. Бъдете добри хора, на този свят доброто побеждава. Ами аз искам да пожелая Ветлеемската звезда да озари всеки дом на България и никой дом да не чувства кризата, домовете им да са пълни, благодатни и да усещат любовта на близките си, отдавайки и приемайки тази любов с радост. Ами какво по-добре от това здрави да има? Най-важното здрави да има България, да ги има младите деца. Като ги има тия деца, ще има България.